Поставете себе си на първо място и ще видите коя любов е истинска. Чуй, не питай какво мисли той. Ако мълчи, остави тишината да говори вместо него. Ако си наистина важна, ще те потърси. Ако се съмняваш, значи вече знаеш отговор. Ти не си тук да угаждаш, ти си тук, за да светиш. Или е до тебе всяко едно отношение и те подкрепя, или не те заслужава. Не го питай, още ли имаме среща и подобни въпроси. Твоята стойност не се потвърждава само от стойността на мъжа и от неговите планове. Вие имате собствена стойност сама по себе си. Всяка една от вас. Ценете се и се уважавайте. Истинската дама, която знае своята стойност, задава въпроси, а гледа действията. Ако не ти пише, това е достатъчно ясно. Ако не те кани, значи не те и иска достатъчно. Последвайте ме, абонирайте се за канала и запишете лична консултация с мен, Мастер Язов, за да влезете в единствената система за дълбока женска трансформация в България.